Здравейте хора, аз съм Боян Тиневтимов, а вие сте в каналът Факти БГ с Боби. И между другото много съжалявам, че няма често видео, обаче не намирам много време да качвам. Нали все пак не работя това. Аз дори не работя нищо. Единствената ми работа е да ходя на училище и просто времето ми се... Нямам време за това. Но все пак тук сме. Също искам да ви информирам, че след 2 седмици 3 ще пусна ново видео. То ще е за почивка. По-точно за рождения ми ден, но ще ходим на ски. Ще си взема GoPro-то, там ще има и басейн и ще снимам вътре. Обещавам, че кадрите ще са изумителни. Но, да се върнем към видеото. Така, в това видео ще се разказва за топ 3 неща от ежедневието, които топ 10 тайни на предмети от нашето ежедневие, които не знаете. И така. Тайна номер 1. Така. Чудили ли сте се някога, защо дъното на бутилките от газираните напитки изглежда така, а от тези на минералната вода изглежда така? Много е лесно. Какво бихте предположили? Че за газираните напитки да са по-привлекателни ли? Не. Няма нищо общо с това. Сега тук имам някоя газирана напитка. Ето. Дъното изглежда по този начин назъбено. Не е за да са привлекателни. Просто защото ако го нямаше, и беше с такова обикновено дъно, щеше самото налягане, което е 2 бара в тази бутилка, в газираните напитки, и то е могло да избута дъното и то да стане на полумесец. То да стане по-обло. Затова се измисли да е с такова дъно, просто за да е по-удобно да се слага в изправено положение. Обаче, това не консумира кой знае колко пластмаса, даже същото като при това дъно. И така. Обаче се питате, защо на това дъно бутилката не е по същия начин, нали, за да е по-интересно. Ами просто, иначе, ако беше по същия начин, щеше да губи лесно равновесие и по-лесно да пада. Тайна номер 2. Тя е: забелязали ли сте според вас за какво служат капачките на химикалите, фломастрите и така нататък? Ами, за да не цапат, за да не може да изсъхва. Нали? Обаче, щом за да не може да изсъхва,
ако може да се види, ей тук има едни дупки. Защо са те? Нали те пропускат въздух и може по-лесно да изсъхне? Да. Обаче това е за безопасност. Примерно, представете си, малко дете напипва химикал или фломастър в моя случай, взима капачката и я гълта. Ако беше обикновена капачка, не с такива дупки, щеше да се задуши. Обаче, щом има дупки, те все пак позволяват приема на въздух и докато не дойдат спасителите да махнат капачката. И изцяло това е. Тайна номер 3. Чудели ли сте се някога защо изобщо има защо изобщо в автобусите са толкова цветни седалките? Даже от цвят чак е дразнещо. Ами, това няма нищо общо с лошия дизайнерски вкус. Те изглеждат така, защото така очите ни се прелъгват, че седалките са чисти. Но те всъщност са много по-мръсни. Един градски автобус може да превози до над 400 пътници дневно. И няма пак някой да не разлее нещо, да не отцапа нещо, да не се вози с бебе и така нататък. Затова просто са направили тези шарки, за да може да излъжат, че всъщност е чисто, но е много, много, много мръсно. И изцяло това е. И това беше. Просто има много повече тайни. Но аз реших да ги правя по-отделно и по малки видеа, за да може да не става скучно видеото. Забелязал съм, че по-дългите видеа са малко по-така скучни, освен някои. Затова аз реших да ги правя малко по-малки от обикновеното. И това беше. Чао от мен, абонирайте се за канала ми, ударете камбаната и оставете по един лайк. Довиждане.